Така, значи, пичове, сега ще ви обясня за самата мъгла и за един от другите хора, които се крият в нея. Защото, ако сте гледали някои от предишните клипове, вие знаете, че с Алекс търсихме мъжът тук в тези снежни гори и не можахме да го намерим. Обаче, намерихме друг човек, за който повечето от вас сигурно са чували. Ето това е Амир Uber Eats. Ето така изглежда. Значи, той е известен с това, че е устроен различно, че може да ви достави вашата храна до Марс, примерно, ако му дадете 2 кинта бакшиш. Обаче, след разузнаване от Алекс и другите членове на екипа, те ми доставиха информация, че Амир е обвързан с мъжът. Сега ще ви обясня по какъв точно начин. Значи, Амир, когато постоянно казва, че е построен различно, вие замисляте ли се как така е построен различно? Сега ще ви обясня естествено. От мъглата. Значи Палин е отишъл в някаква изоставена сграда, най-вероятно София Прес. Поне аз така си мисля. И там е срещнал мъжът. И мъжът му е дал тези build different способности. Трябва тук да разгледам, че не се чувствам много в безопасност. Така, значи хора. Хора, видяхте ли? Амир мина тука и ми бутна камерата. О, Амир! Амир! Амир идва! Амир! Не, той идва! Той идва! Хора, вижте! Дърво! Е, тук за това дърво ще се скрия! Добре, значи, добре. Скрих се от Амир. Мале, тия глупости с мъглите стават за втори път. Значи, хора, ще се измета от тази гора и после ще продължа видеото. Добре, така хора, избягахме от Амир. Мислим, че той е останал в гората. Абонирайте се, защото си рискувам живота тук в мъглата.